Аз съм Architect Suezet и днеска ще снимаме живот на Макс. Но ще снимаме на Майнкрафт. Да. Има много нови неща, които имаме в сървъра. Просто клиповете не бяха с звук и не можах да ги кача, защото бяха много скапани. Нека да ви покажа какво имаме. В сървъра, нека да започваме с честрума, който правя в момента. Аре бе, да ги взема тези неща. Добре, тук е честрума, после ще ви покажа какво има в него. Сега само това само ще ви кажа. Фанамах 2 часа за тях, повече даже. Но... Само това е често пълен. Има тук много неща. Спрели са ми. Готово, тези неща са готови. Ще ги вземам. Това повече няма май. Окей. Абе да кажем, че са много неща. Добре, сега гледаме, че имаме много неща. Да излезем навън, да ви покажа. Какво още имам? Имам лапис, само ще кажа. Имам редстон. 2 стъка. После ще го правя това. Ще мога да си удрям главата. Чайте, поспим. Отзад май се вижда. Тук. Е това. Това ми е магазина за храна, скапане. Видя ми баш магазин. Това съм го сложил, колкото да си печа храната там. Нека да отидем долу да пофармим малко, да ви покажа какво мисля да правя. Ще го направя днеска. Оп, нещо ми стана. Да, бъгна Мишо. Дарих там. Да. Това е тук, ще е тунел надолу. Само торчове, имам ли торчове някъде? Нямам торчове. Ми харесва да нямам торчове. Ще взем съвсем малко печката. Защото фармал съм много. Ай. Какво ми става, бе? Малко ми трябва, човек, в смисъл. Нема много. Окей, много неща. Баш 4, добре. Да. Сега ми така. Нека да вземем малко дърво, да видим как ще го направим. Да вземем поне 3 стака. Ето. Мисля така. Да видим. Ще направим малко така. Колко имам за сега? 6. Правя много пръчки. Така. Така, но тук неща ми трябват. Тук имам 100% ми трябват. И мисля, че съм готов. Нека да си сложа нещата напред тук. Ще го сложим вътре, защото така искам. Значи, нека да сложим 2 отпред тук. 2. Едно е такова. Ай, тук. Тук. 2. Тук. Не, мислях. Не. Бърко съм, исках това.
Ето така. Ще стане много хубаво. Не. Трябва да е надолу. Така. Тук обаче ще е проблем. Знаете ли какво ще направя? Така. Така. Аз какво съм мъчи с тази скъпа на брат? Така добре ли е да? Мисля, че да. Обаче тук ще получи. Да. Те ще ги махнете си. Така. Не, защо? Без иска. Мисля, че се получава. Да. Първата ми биваща стройка. За сега в Майнкрафт. В този сервер. Тъй. Ще остане. Така да не малко. Те да ги оставим тук. Той стане. Само ти. Стълби. Много стълби ми трябват. Твърде много. 39. Не знам дали ще ми стигне. Нека да пробвам. Добре. За сега се справяме добре. Добре, сега нямам и кирка. Яко. Много яко. Ето, правя си 2 кирки. Сипвам си вода. Сипвам си вода. Сипвам си вода, че е готово. Дайте да копаем. И така, извинете хора пак за прекъсването. Просто... Малко ще се ударим. Чакайте да пина вода. И така хора, пак се върна. И така хора, пак бях на пауза. Просто нещо трябваше ме издънкна. Звъняха по телефона. Дайте. Мисля. Така още. Без исках. Сега трябва. Си хъба към къс. То. Много копане ще ми излезе, обаче. Добре. Няма спирам за кой такива неща. Желязо. Желязото е друго нещо.
За желязо ще спираме. Ето. Колко? Съборим 1, 2, 3. Мама ти тъпа. Wait, fuck, тук. 3. 4. Писнаме. 5. 6. 7. Обясни ми как се случва това. Обяснете ми, хора. Знаете ли какво ще направя? Но, 2, 3, 4. Разсмей тегър. Добре, сега да го махнем. Така беше, верно. Добре. Хора, ударте му с годините. Опа, изкачих се. Сериозно ли на грешната страна? Аз верно ударте с годинките, вече ми писна. Ставайте ми, брат. Така. Спамерската работа е най-добрата работа. Готово. Стъбът не е готово. Само там да щупим тази стъба. Разните стъби. Дупката ни не е много малка, не е много голяма. Сега да пусна това желязо да се такова и да продължаваме с дупката. Опа! Майстоното. Добре, ще се върна като малко е по-голяма дупката. Добре, хора. Чай да го правим това тук. Достатъчно горе стигнахме. Надолу да намерихме това блока. Продължаваме. Само дето не може да... Добре, ще потърсим горе-долу тук, майче има диаманти някъде. Тук някъде трябва да има. Голям няма диаманти тук. О, има редстоун. А където има редстоун, има и диаманти. Редстоун, пак редстоун. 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 Снимам ли да снимам? Пак редстоун. Пак редстоун. Свършихме с редстоун.
Ми няма повече. Така да се връщам. Пак редстоун. Оф, мръзнам редстоун. Стаки, но ли вече стаки ще сташе. Добре. Така, на телефония ми се намали са в момента. То не ми се намали. Взимам това. Правим така. Правим така. Правим така. Правим така. И на това бял район. Нататък ще ми е баста. Ще направя на голям нещо като купа. Ще ми е подземната база. И тук ми трябва да мисля, че слайм. Аз май, че имам слаймови блокове. Ще се отваря и затваря. Ще има някакво много трябва слайм. Там. Така. Нека да сложим спече 1, 2, 3. Така. Камък. Тук, тук отгоре ще сме такива. Камъните. Често такива за скъпани камъни. Букуци. Не, тук ще ми честа за букуците. Трябва ми храна. Моркви. Опа. А не мога ли на целебутоната? Не е толкова много. Не е толкова малко. Фак! Шит, само убих се. И си заминаха леволите. Семи. Шит. Бато обувките са ми напълно здрави. Значи да си оправям нещата. Ще паднах от високо. Знаете ли какво първо ще се направя? Кофа с вода, като падам да не умирам. Пък, какво е? Цел, сериозно? И това ли си мислили вече? Окей. Кофички. Сега отиваме да напълним с вода. Ще да я колко ни е даваха вода. Кофата. Какво беше това? Това беше много странно. Знам къде има вода? Не, също мисля, че там имаше. Не, там няма.
Не бе, но там имаше вода, 100% съм сигурна. Къде има вода? Ще потърсим вода. Крави, кози. Тук. Ох. Тук може ли се? Из. Сега ще го теснам, като паднам от високо. Не. Един го надцелих. Да, не да нещата. Ох! Ей, за малко беше. Готово. Сега. Да се опитаме да мърнем по-лесен начин. С памера на вода. Готов ли си? Бате! Оцелих я водата! Оцелих я! Бате, изгубих си всички левели. Знаеш какво повече я го теснам в не искам да го теснам. И мразим Майнкрафт пи.